Има българи, които притежават имоти от години и в Дубай, и в Азия, и в Кипър. И те са ваканционни имоти. Повечето от тях и ги държат като инвестиционни, защото там, примерно, доходността е много по-висока, отколкото в България. Хората с тези ресурси, които имат, те си правят сметката, защо аз да не си купя в Дубай с нулева данъчна облагаемост жилище, което да ми носи по-висок процент, 8-12%. В Дубай строителството е в други темпове. Там предлагат брандирани сгради с консьерж услуги на съвсем различно ниво от нас, от България. Също така инфраструктурата е по коренно различен начин, отколкото в България. Тоест там планирането върви, първо се прави планирането и в планирането задължително слагат транспортна инфраструктура, слагат болници, слагат шопинг центрове, слагат училища, International School също е задължително, слагат спортни съоръжения.